Здравейте, скъпи мои! Видеото ми днес е провокирано от нещо, което ми направи силно впечатление. От коментари, които бяха направени в моето обкръжение и просто провокирано от тези коментари, реших, че трябва да споделя с вас това видео. Видеото е във връзка с приемстването, с приемането на околните. Всичко, към което ние се стремим да отблъснем и към което изпитваме негодование, е нещо, което ние не можем да позволим и да приемем в нашия живот да се случва. И се чувстваме гневни, се чувстваме ядосани в различни ситуации, в моменти, в които просто осъзнаваме, че нещо силно ни дразни. Това, което силно ни дразни, са нещата, които ние не можем да приемеме в другите хора. И тук шокиращото нещо, което ще споделя с вас, е, че до момента, в който ние не се научиме да приемаме останалите, заобикалящите и изобщо света около нас, такъв какъвто е, хората такива каквито са, до този момент, докато не осъзнаем, че трябва да приемем обстоятелствата такива каквито са, всичките онези дразнещи ситуации, дразнещи хора, дразнещи случки, те ще продължават да ни се случват и да ни се повтарят отново и отново, докато не разберем, че приемането е най-важното нещо. Това не означава, че се примиряваме. Това не означава, че се съгласяваме. Не, напротив, това означава, че просто приемаме заобикалящата реалност такава каквато е. Искрено се надявам да сте разбрали думите ми, искрено се надявам да са ви докоснали и искрено се надявам да ви помогна в този процес на осъзнаване и на израстване, защото приемането е крачка към нашето личностно израстване и крачка към нашето освобождаване. Освобождаване в рамките на живот, който ние искаме да живеем. Прекрасен, щастлив и удовлетворен. До скоро, скъпи мои! Чао!